Топли мекици! Сега ще си направим любимата ни детска закуска – мекици. Започваме с маята. Маята се разтваря в хладка вода, не гореща. Слагаме 2 лъжици брашно в нея и чакаме да шупне. Това е много важен момент. На много хора не им се получава тестото, защото маята им не е шупнала. Сега в тази купа смесвам сухите съставки, брашно, сол и захар. Сега ги разбърквам, оформям едно кладенче и в кладенчето изсипвам останалите съставки. Слагам маята, прясно мляко и кисело мляко. Започвам да меси от средата и добавям брашното малко по малко. Трябва да се умеси много гладко и еластично тесто. Бабите казват, че е готово, когато напипане е като тази част на ухото. Всяко брашно поема по различен начин влагата, затова ако има нужда слагаме още 1-2 лъжици от него. Едни мекици не ги ли помесиш на дървена дъска, няма да станат. Когато тестото започне да се обира от ръцете и дъската, значи е готово. Връщам в купата и го оставям да втаса. Много е хубаво, ако сте се сетили от предишния ден, че на сутринта искате да ядете мекици и да го оставите да втаса в хладилника, но ако не сте се сетили, го оставете на топло място за около 2 часа. Ето го вече втасалото тесто. Аз обичам да оставям тестото за мекици да втаса 2 пъти, но ако много бързате, може да го използвате и веднага след първото втасване. Сега леко си намазнявам ръцете и откъсвам една топка от тестото и я оформям като мекица. Обичам да ги оставям тънки по средата, за да са хрупкави, а отстрани да са по-дебели и меки. Топли мекици! Сега си я поръся с пудра захар, си сложа сладко и сирене. Толкова от мене, сега си ям мекицата.